Това е новият роман на Даниел Трусони, ангелология, който по необятността на литературната фантазия се родее с името на Розата, Ангели и Демони и Историкът. Когато паднали ангели влязат в безбожен съюз с човеци, създадат потомство, следват събития толкова непредсказуеми. Растестващи и драматични за целия свят, че искаме на всяка цена да проследим до край развитието им. Даниел Трусони прави голям пробив в художествената литература Сепоса, който съчетава богата митология в стила на шифърът на Леонардо. Борбата между доброто и злото се случва не в небесата, а тук на земята. Главният герой е много нетипичен образ. Сестра Еванжелин е 23 годишна монахиня в манастира Света Роза, намиращ се в близост до Нью Йорк. Докато изпълнява своята работа, младата монахиня попада на изгубена кореспонденция между Абигел Рокфелер и Игоменката, основала манастира. Кореспонденцията е по повод разкритие, направено през 1943 г. в Рудопите, това е една амбициозна приключенска история с достатъчно литературна тежест и религиозно-философски плам да задоволи всеки, способен да разгърне своето въображение. Световните медии за книгата Спиращо дъха въображение Веднъж влезли в света на завладяващата ангелология, ще си кажете, вампири, кой изобщо го интересуват. Списание People Елегантно амбициозен трилър, в който знанието не напуска тайните подземни места, старите библиотеки, непознатите артефакти, белязани от жанра на името на розата, през ангели и демони до историкът. Ангелология е богата на иллюзии, пъстра, жива, готова за големия екран. История, смлада, но адаптивна героиня, сподъл и зловещ герой. Чувствена и интелигентна, ангелология е изключително еродиран трилър, повече Умберто Еко. 3. Отколкото като Дан Браун, но без излишна сантименталност и без религиозна тежест. Този разказ е единственият възможен начин, по който заедно могат да бъдат поднесени ангелите от Библията, митът за Орфей, българска география, средновековни монаси, монахини, митология. И само по какъв блестящ начин това е направено. Нью Йорк Таймс Бук Ривю Ангелология е всичко, от което читателят има нужда, умен, забързан трилър, с силно усещане за място и герои, които са емоционални, обнадеждаващи, способни, с достатъчна доза историчност. Удоволствие от началото до края. Тази книга е забележително постижение. Кейт Мос, автор на Лабиринт и гробница. Богато на детайли, брилянтно замислено произведение, което отваря златна врата към друг свят, дори още попривлекателно, към друго измерение, Линкълн Чайлд. Нанджела като един от изначалните клонове на теологията, ангелологията се осъществява посредством личността на ангелолога, чието познания включват както теоретичното изучаване на ангелските системи, така и техните пророчествата в човешката история. Пещерата Дяволското гърло, Родопите, България, зимата на 1943 година. Ангелолозите разгледаха тялото. Беше непокътнато, без следи от разложение, с гладка и бяла като пергамент кожа безжизнените, аквамаринени очи гледаха към небето. Бледороси кадрици се спускаха по високото чело и извейните рамене и образуваха ореол от златиста коса. Дори одеждите руба, изтъкана от бяла, проблясваща метална материя, която никой от тях не можа да определи точно каква е, бяха останали непоручно чисти. Сякаш създанието бе умряло в някоя болнична стая в Париж, а не в пещерата на стотици метри под земята. Не би трябвало да ги изненадва фактът, че намират ангела в подобно запазено състояние. Ноктите на пръстите, седефени като вътрешността на мида, продълговатият гладък корем без пъп, призрачната прозрачност на кожата, всичко около създанието беше както знаеха, че трябва да бъде, дори положението на крилата беше правилно. И въпреки това създанието изглеждаше прекалено. Прекрасно, прекалено витално за нещо, което бяха изучавали. Единствено в лишение от въздух библиотеки, в отпечатъци на рисунки. От епохата на италианския ренесанс, разтворени пред тях като пътни карти очаквали бяха да го видят през целия си професионален живот. Макар и никой да не си признаваше, тайно подозираха, че ще се. Озоват пред някакъв чудовищен труп, целият от кости и разкъсани фибри, подобно на току-що изровена археологическа находка. Вместо. Това виждаха следното, нежна, източена ръка, орлов нос, стиснати в застинала усмивка розови устни. Ангелолозите стояха над весени над. Пет. Тялото й се взираха нерешително в него, сякаш очакваха клетките на. Създанието да тръпнат и то да се събуди. 6. Първата сфера Манастир Света Роза, долината на Рхътсън, Милтън, щата Нью Йорк, 23 декември 1999 г. 4 часа и 45 минути след полунощ Еванжелин се събуди преди изгрев слънце, когато на четвъртия етаж беше тихо и тъмно. Без да вдига шум, за да не събуди сестрите, които се бяха молили през нощта, тя взе обувките, чорапите и полата си и се запъти боса към общата туалетна. Облече се набързо, все още сънена, без да се види в огледалото. От прозорчето на банята тя огледа земите на манастира, потънали в предутринна мъгла. Необятният. Заснежен двор се простираше чак до реката, където гъста редица голи дървеса обръмчваха хътсън. Манастирът Света Роза беше кацнал кой знае как близо до речния бряг, толкова близо, че на дневната. За теб е този разказ, ти, който тръгваш с мислите. Си към възвишения бъден ден, защото оня, който предаде се, и свърне взор назад, към пещерата на Тартура, и съвършенството да бъде с. Него ще се погуби, щом погледне. Долу. Боеци едно, отехата на философията. Седем. Светлина имаше сякаш два манастира, единият на сушата, а другият се полюляваше леко във водата, като първият се разгъваше във втория, иллюзия, която лете се разпръсваше от лодките, а зиме, от острите ледени късове. Еванжелин наблюдаваше как тече реката, широка черна ивица на фона на чистия бял сняг. След малко утрото щеше да. Позлати водата със слънчевите си лъчи. Наведена на фенсовия умивалник, Еванжелин наплиска лицето си със студена вода, разсейвайки остатъците от някакъв сън. Не можеше да си спомни съня, само впечатлението, което и кратко бе направил, полах от предчувствие, което тегнеше над мислите и кратко, усещане за самота и объркване, което не можеше да си обясни. Все още сънена, Еванжелин съблече плътната си памучна нощна дреха, усещайки мразовития въздух на банята, потрепери. Застанала по бели памучни тюлоти и памучна долна фланелка, обичайното облекло. Което се поръчваше в големи количества и се разпределяше на всеки две години между всички сестри в света Роза, тя се огледа с преценяващ, аналитичен поглед, тънки ръце и крака, плосък корем, рушава кистенява коса, златен медальон, провесен на гърдите и крапко. Отражението, което плуваше върху огледалото пред нея, беше на сънена млада жена. Еванжелин отново потрепери от студения въздух и се зае с дрехите си. Притежаваше пет еднакви черни поли до коленото, седем черни половера сбие по врата за зимните месеци, седем памучни ризи. С къс ръка в скопчета отпред за лятото, една черна вълна на жилетка, 15 смени бяло памучно бело и неизброимо количество черни нейлонови чорапи. Ни повече, ни по-малко от необходимото. Надяна. Полувер. И нагласи му на шеската лента върху късата си кестенява коса, като я притисна силно на челото, преди да защипе черното було. Обо нейлонови чорапи, облече вълне на пола, закопче я, вдигна ципа и оправи гънките с бърз, несъзнателен жест. Само за секунди личното и кратко аз изчезна и тя се превърна в сестра Еванжелин, францисканската сестра на непрестанното преклонение. Збройницата в ръка, метаморфозата беше пълна. Остави нощницата си в коша на. Туалетната и се приготви да посрещне деня. През последното половин десетилетие, сестра Еванжелин беше. Присъствала на молитвата всяка сутрин в пет, откакто положи клетвите си като 18 годишна. Животът ти кратко в манастира, света. 8. Роза обаче бе започнал от 12-та и кратко година и тя познаваше манастира толкова отблизо, колкото човек познава характера на любима приятелка. Сутрините и кратко в манастира бяха като по часовник. Етажите следваха един по един, пръстите и кратко следваха дървените перила на стълбището, а обувките с гумени подметки стремително минаваха по площадките. В този час сградата винаги беше пуста, осеяна с сини сенки и напомняща саркофак, но след изгрев, света роза се оживяваше като пчелен кошер, всички заети с работа и себеотдаване, всяка стая преливаща от монашеска набожност и молитви. Тишината скоро щеше да изчезне, след малко по стълбищата, в стаите за срещи, библиотеката, общата трапезария и десетките спални с размерите на килер щеше да бъде пълно с. Монахини. Трите етажа надолу взе стичане. Можеше да стигне до параклиса с затворени очи. Като стигна на първия етаж, сестра Еванжелин влезе в просторната централна зала, гръбнакът на манастира, Света Роза. По стените бяха сложени в рамки портрети на отдавна починали. Игуменки, отличени монахини и картини на различните превъплъщения на самата манастирска сграда. От портретите гледаха стотици жени, напомняйки на всяка монахиня, която минава оттам на път за молитва, че е част от един стар и благороден ематриархът, където. Всички жени и живите, и мъртвите са втъкани в една единствена обща мисия. Макар и да знаеше, че рискува да закъсне, сестра Еванджелин спря в средата на залата. В позлатена рамка беше окачен образът на Роза от Витърбо, светицата, чието име носеше манастирът, малките и кратко ръце бяха сплетени в молитва, ефимерен ореол от светлина витаеше над главата и кратко, животът на света Роза бил кратък. Точно след третия и кратко рожден ден започнали да и кратко нашепват ангели, които я потиквали да отправя на глас посланията им към всички, склонни да я чуят. Роза ги послушала и така била провъзгласена за светица още като млада жена, когато след проповедите и кратко за добрината на Господ и Неговите ангели в едно езическо селище била осъдена да умре като вещица. Жителите я вързали за кладата и я запалили. За огромно изумление на тълпата, Роза не изгоряла, а Крича се останала обвита в пламъци и разговаряла с ангели, докато огънят пълзял нагоре по тялото и кратко. Според мнозина. 9 самите ангели са увивали около девойката и я покривали в някаква прозрачна защитна броня. Накрая тя изгоряла в пламъците, но чудотворната намеса допринесла тялото и кратко да остане непокътнато. Именно с непокътнатото тяло на света Роза стотици години, след смъртта и кратко по улиците на Витърбо преминава шествие, а по гладкото и кратко моминско тяло не се вижда и най-малката следа от тежката и кратко участ. Същайки се за часа, сестра Еванджелин откъсна очи от портрета. Забърза към края на коридора, където голяма дървена порта с разбувани сцени от благовещение отделяше манастира от църквата. От едната страна на тази граница сестра Еванжелин се намираше в скромното пространство на манастира, а от другата страна се издигаше величествената църква. Звукът от стъпките и кратко стана почетлив, когато тя се отклони от посланата пътека и тръгна по бледия розов мрамор на зелени жилки. За това прекрачване на прага беше нужна една единствена стъпка, но разликата беше. Невъобразима. Въздухът на тежа от тъмяна, а светлината стана. Наситено синя от светния витраж. Белите гипсови стени отстъпваха място на огромни каменни плочи. Таванът се извисяваше. Очите се настроиха за златистото изобилие на стила неорококо. В църквата. Земните задължения на Еванджелин към общността и благотворителността изчезваха и тя навлизаше в сферата на Божественото, Бог, Дева Мария и ангелите. В първите години от живота и кратко в света Роза, разточителството на ангелски образи в църквата Дева Мария на ангелите порази Евангелин. Като момиче тя ги смяташе за натръпчиви, същи и твърде разкрасени. Тези създания запълваха всеки ъгъл и ниша на църквата и не оставаше място за почти нищо друго. Централният купол беше увенчан с серафими, мраморни архангели придържаха ъглите на ултара. В колоните бяха вградени златни ореоли, тръби, арфи и миниатюрни крила, разбувани лица на херовинчета гледаха от краищата на пейките, хипнотични и като големолките прилепи, които се хранят с плодове. Макар и да разбираше, че цялото това изобилие е отправено към Бога като дарение, символ на тяхната. Религиозност, Еванжелин тайно предпочиташе простичката функционалност на манастира. В годините, докато растеше, тя. Започна да изпитва някакво критично чувство към сестрите-основателки и да се чуди защо не са използвали цялото това богатство. 10. За по-благородни цели. Но както и за много други неща, възраженията и предпочитанията и кратко се бяха изменили, след като започна да свиква, сякаш самата церемония по подстригването я бе накарала бавно да умекне и да приеме някаква нова, поблизка до другите форма. Пет години след като беше провъзгласена за сестра, от някогашното момиче не беше останала почти никаква следа спря, за да потопи показалец в раковината със светена вода и се прекръсти чело, сърце, ляво рамо, дясно рамо, а после тръгна през тясната романска базилика. Покрай 14-те картини, изобразяващи пътя към Голгота, пейките от червен дъб справи облегалки и мраморните колони. Тъй като по това време в църквата беше сумрак, Еванжелин мина по широката централна пътека през Науса, продълговатата част на храма, до сакристията при ултара, където потирите, камбанките и одеждите бяха заключени в шкафове в очакване на литургията. В дъното на сакристията стигна до една врата. Поемайки дълбоко дъх, Еванжелин затвори очи, сякаш да ги подготви за поярка светлина. С разтоптяно сърце тя положи ръка на. денната месингова топка и я е натисна. Пред нея се разкри параклиса на преклонението и изпълни цялото и кратко полезрение. Стените му блещукаха в позлата, сякаш беше пристъпила в средата на емайлиран яйце на фабеже. Личният параклис на францисканските сестри на непрестанното преклонение имаше висок централен купол и огромни пана от рисувано стъкло, които изпълваха всяка стена. Централният шедьовър на параклиса беше група баварски цветни витражи, разположени високо над ултара и представляващи трите ангелски сфери. Първата сфера – на серафимите, херовимите и престолите, втората сфера на господства, добродетели и власти, и третата сфера на началата – архангелите и ангелите. Взети заедно, сферите образуваха небесния хор, единния глас на небето. Всяка сутрин сестра Еванжелин се взираше в ангелите, които се възнасяха в небесата на блещукащия витръж и се. Опитваше да си представи природното им сияние и пречистата струеща светлина, които се излъчваше от тях като топлина. Сестра Еванжелин шпионираше сестрите Бернис и Бълнифасе. Според молитвения график те трябваше да са тук от 4 до 5, коленичили пред ултара. Сестрите прокарваха едновременно пръсти по гравираните дървени зърна на 70-годишните си броеници. 11. Сякаш решени да прошепнат и последната сричка на молитвата така дълбокомислено, както бяха прошепнали и първата. В този параклис по всяко време на деня и нощта можеха да бъдат заварени коленичили една до друга две сестри в пълна униформа, чието устните се движеха в синхрон с молитвата, обединени в своята цел пред белия мраморен ултар. Обектът на молението им беше затворен в монстренцата. Разпръснал лъчите си като златна звезда, поставена високо над ултара, в центъра на която имаше бяла облакотика, обградена като бяла нафора от пръски злато. Францисканските сестри на непрестанното преклонение се молеха всяка минута от всеки час на всеки ден, откакто тяхната пригоменка бе започнала да отправя тези молитви в началото на 19 век. Близо 200 години по-късно молитвите продължаваха да се нижат и образуваха най-дългата, най-устойчивата верига от несекващи молитви в света. За сестрите времето минаваше в коленичене и леко тръкане на зърната на бройницата, както и във всеки дневното преминаване от манастира до параклиса. Час след час те пристигаха на двойки в параклиса, прекръстваха се и смирено коленичеха пред Бога. Молеха се в светлината на утрото, молеха се на светлината на свещите. Молеха се за мир и милосърдие и за края на човешките страдания. Молеха се за Африка, Индия, Китай и Европа. Както и за Северна и Южна Америка. Молеха се за мъртвите и за живите. Молеха се за своя пропаднал, толкова пропаднал свят. Прекръствайки се отново едновременно, чело, сърце, ляво рамо, дясно рамо, сестрите Бернис и Бълнифа се излязоха от параклиса. Черните поли на униформите им, дълги, тежки одежди с по традиционна кройка от тази на облеклото на сестра Еванжелин от периода след Втория Ватикански събор, се влачеха по полирания мраморен пот, докато правеха път на следващата двойка сестрида. Заемат мястото им. Сестра Еванжелин се отпусна в меката възглавничка за колене, затоплена от сестра Бернис. След 10 секунди сестра Филумена, с която се молеха двете през деня, се присъедини към нея. Заедно. Продължиха една молитва, започнала поколение преди тях, молитва, която минаваше през всяка сестра от техния орден като верига от непрекъсната надежда. Някакъв златен часовник смахало, малък и сложен механизъм, чието зъбци и колелца цъкаха с тихо постоянство. 12. Под заоблен капак от защитно стъкло, отбеляза петия час. Еванжелин си отдъхна облегчена, всичко на небето и на земята ставаше по съвършен график. Тя сведе глава и започна да се моли. Беше точно пет. Часът През последните години Еванжелин бе определена да работива. Библиотеката на Света Роза, като помощник на молитвената и кратко партньорка сестра Филомена. Беше определено скромна длъжност, съвсем не така престижна като работата в канцеларията на мисията или помощта при приемането на нови монахини и не благородна, колкото благотворителните дейности. И сякаш, за да бъде подчертан по-низшия характер на длъжността, кабинетът на Еванжелин се намираше в най-занемарената част на манастира, проветриво място на първия етаж, до което се стигаше по коридора, тръгващ от библиотеката, скъпещи водопроводни тръби и прозорци от времето на гражданската война, съчетание, което се изразяваше във влага. Плесен и изобилие от настинки всяка зима. През последните месеци Еванжелин беше прекарала няколко респираторни инфекции, причинили и кратко недостиг на въздух, които според нея се дължаха на. Течението. Единственото хубаво нещо на кабинета на Еванжелин беше гледката. Работната и кратко маса се намираше до прозорец с изглед към североисточната част на манастирските земи и река Хъцън. През лятото прозорецът и кратко се запотяваше, което създаваше впечатлението, че във външния свят има изпарения като в тропическа гора, през зимата по прозореца плъзваше скръш и тя почти очакваше семейство пингвини да се заклатушка пред погледа и кратко. Изтъргваше с ножа за отваряне на писмата ничкия скръш и се взираше в потракващите край реката товарни влакове и корабчетата, които се носеха по нея. Отписалището си можеше да види дебелия каменен зид, който обгръщаше земите, непробиваема граница между сестрите и външния свят. Зидът беше наследен от 19 век, когато монахините се изолирали физически от светската общност, но във въображението на сестрите францисканки на непрестанното преклонение той и до сега си оставаше солиден градеж. Висок над. 12 и широк около 6 метра, зидът представляваше. Непревземаема преграда между света на непокварените и този на мияните. 13. Всяка сутрин след молитвата в 5 часа, след закуската и сутрешната литургия, Еванжелин се настаняваше пред паентовата си маса до прозореца на своя кабинет. Наричаше масата своя писалище. Макар да нямаше чекмеджета и нищо, което да напомня хагоновия блясък на писалището в кабинета на сестра Филумена. Въпреки това, писалището и кратко беше широко и подредено, с всичките обичайни материали. Всеки ден тя оправеше на столния си календар, подреждаше моливите, приглаждаше косата си под мунашеското було и се захващаше за работа. Наверно защото повечето от писмата за Света Роза се отнасяха за колекцията им от ангелски образи, нейният главен каталог се намираше в библиотеката, в крайна сметка цялата кореспонденция на манастира се озоваваше на масата на Еванжелин. Всяка сутрин Еванжелин вземаше пощата от помещенията на мисията на първия етаж, пълнейки черна памучна турба с писма, след което се връщаше на писалището си и ги сортираше. Нейно задължение беше да отделя писмата според стройна система, първо по дати, а след това по азбучен ред на фамилното име и да отговаря на запитванията върху официалната хартия за кореспонденция на Света Роза задача, която изпълняваше на електрическата пишеща машина в кабинета на. Сестра едно много по-топло пространство, от което се отиваше директно в библиотеката. Работата се бе оказала спокойна, без промени и непрекъсната, нещо, което допадаше на Евангелин. На 23-тя смяташе, че по характер и външен вид ще бъде такава цял живот, с големи зелени очи, тъмна коса, бледа кожа и отдадена на съзърцение. След като бе изрекла окончателните си клетви, беше избрала да се облича в прости тъмни дрехи, униформа, каквато щеше да носи до края на живота си. Нямаше украшения, освен разбира се златния медалон, малка лира, някога принадлежала на майка и кратко. Макар, че медалонът беше красив, стар, изработен от фин златен филигран, за Еванджелин стойността му бе чисто емоционална беше го получила след смъртта на майка си. Габриела Леви Франшвалко, нейната баба, и кратко го донесе на погребението. Габриела заведе Еванжелин до ръковината със светена вода, изми медалона и го закопча на шията на Еванжелин. Момичето видя, че на шията на Габриела виси точно такъв медалон. Обещай ми да го носиш винаги, денем и нощем, точно както го. 14. Носеше Анджела. Бе казала баба и кратко. Тя произнесе името на майка и кратко напевно, с акцент, като глътна първата сричка и сложи ударението върху втората, Анджела. Еванжелин харесваше този начин на признасене и като дете го имитираше до съвършенство. Но сега Габриела, както и родителите и кратко, бе станала само незабравим спомен. Усещаше обаче тежеста на на върху кожата си, силна връзка с майка и кратко и баба и кратко. Еванжелин въздъхна и подреди пред себе си пощата за деня. Настъпил беше моментът да започне работа. Избра едно писмо, разряза плика със сребристото острие на ножа за писма, разтвори с ръка сканатата хартия върху масата и зачете. Мигновено разбра, че това не е от писмата, които обикновено отваря. То не започваше като. Повечето от редовната кореспонденция до манастира с възхвала на сестрите за 200 им непрестанно преклонение или многобройните им благотворителни дела, нито за това, че са се посветили на духа на световния мир. Не включваше и някакво дарение или обещание да бъдат споменати в нечия завещание писмото започваше направо с молба. Уважаеми представителю на манастира Света Роза, по време на проучвателна дейност за частен клиент. Вниманието ми беше привлечено от факта, че госпожа Абигейл Олдрич Рокфелер, родоначалничка на фамилията Рокфелер и меценат на изкуствата, може за кратко да си е кореспондирала с игуменката на манастира Света Роза, майка иночента в годините 1943-1944, 4 години преди смъртта си. Напоследък попаднах на поредица писма от майка Иночента, според които между двете жени е съществувала връзка. Тъй като не намерих нищо по въпроса в документа на фамилията Рокфелер, пиша ви, за да разбера дали до архивите на майка Иночента е разрешен достъп. Ако е така, бих искал да ви помоля за позволение да посетя манастира Света Роза, за да се запозная с тях. Мога да ви уверя, че ще се съобразя с. Вашето време и че моят клиент ще поеме всички разходи. 15. Предварително благодаря за вашата помощ по този. Въпрос. Ваш в А. Верлен. Еванжелин прочете писмото два пъти и вместо да го картотекира по обичайния начин, се отправи директно към кабинета на сестра Филумена, взе лист хартия за писма от копчинката на писалището и кратко, нагласи го на пишещата машина и с повече от обичайната енергичност напечата следното. Уважаеми господин Верлен, въпреки че манастирът Света Роза се отнася с голямо уважение към усилията на историческата изследователска дейност, политиката ни в момента е да. Отказваме достъп до нашите архиви и до нашата колекция от ангелски образи с цел частна изследователска дейност или публикации. Моля да приемете най-искрените ни. Извинения. Бъдете благословени. Евангелин Анджелина Качиаторе, францисканска сестра на непрестанното преклонение. Еванжелин се подписа с името си в долната част на писмото, положи официалния печат и сгана листа, за да го пъхне в плик. След. Като напечата адреса върху плика, залепи марка и постави писмото на края на полираната маса в библиотеката върху копчинката с кореспонденция, която чакаше да я отнесе до почтата в Нюпалц. На някой отговорът можеше да се стори суров, но сестра Филомена специално беше инструктирала Еванжелин да отказва всякакъв достъп до архивите на любители и следователи, чието брой през последните години като че ли нарастваше с лудостта на новата ера към ангелите пазители и подобните им. Всъщност само преди 6 месеца Еванжелин бе отказала достъп на цял автобус с техни туристи, жени и мъже. Не искаше да проявява дискриминация спрямо. 16. Посетителите, но сестрите изпитваха особена гордост от своите. Ангели и не понасяха лековатата слава, която тегнеше върху сериозната им мисия, от страна на любители с кристални топки. Колодис Картитаро. Еванжелин погледна доволна копчинката с писма. Щеше да ги пусне още същия следобед. Изведнъж си помисли, че нещо в молбата на господин Верлен е доста странно. Извади плика от джоба на полата си и отново прочете този. Ред може за кратко да си е кореспондирала с игуменката на манастира, Света Роза, майка иночента в годините 1943-1944. Времето порази Еванжелин. Нещо забележително се бе случило в Света Роза през 1944 година, нещо толкова важно за живота на монахините, че сигурно е било невъзможно да се пренебрегне значението му. Еванжелин закрачи през библиотеката по край полираните дъбови маси, украсени с малки настолни лампи стигна до черна метална противопожарна врата в края на залата. Извади от джоба си връзка с ключове и отключи вратата към архивите. Възможно ли е, зачуди се тя, докато отваряше вратата, събитията от 1944 година да са свързани по някакъв начин с молбата на господин Върлен? Предвид количеството информация, което архивите съдържаха, за тях бе отредено мизерно пространство в библиотеката. По продължение на стените в тясната стая имаше метални стелажи с усърдно подредени кутии за документи. Системата беше проста и добре организирана. От лявата страна стояха котиите с вестникарски изрезки, от дясно бяха кореспонденцията на манастира и личните документи, писма, дневници и творби на изкуството на умрелите сестри. Всяка котия имаше етикет с годината и бе поставена хронологично на лавицата. Редицата започваше с 1809 година, когато манастирът Света Роза бе основан и свършваше с настоящата. Година Еванжелин познаваше добре структурата на вестникарските статии, тъй като сестра Филомена и кратко бе възложила трудоемката задача да затваря ситния новинарски шрифт в прозрачни полиетиленови пликове. След толкова много часове в отделяне, подлепване и подреждане на изрезките в кутиите от екологично безопасен картон тя. Сериозно се натъжи, че не може веднага да намери изрезката. 7 на 10. Еванжелин си спомни сточни и живи подробности събитието. Случило се в началото на въпросната година, през зимните месеци голяма част от горните етажи на манастира били опустошени от пожар. Тя беше прибрала в плик една пожълтяла снимка на манастира. Покривът му погълнат от пламъците, за двор изпълнен с старомодните вече пожарникарски коли си грейв, докато стотици монахини с шевиотени дрехи, облекла не дотъм различни от тези, които все още носеха сестрите Бернис и Бълнифасе, стояха и гледаха как техният дом гори. Евангелин беше чувала разкази за пожара от старшите сестри. В оня студент февруарски ден стотици треперещи монахини стояли в заснежения двор и гледали как манастирът се погубва. Група по упорити сестри се върнали в манастира, изкачили се по стълбището в източното крило, единственият проход, все още не обхванат от пламъците, и започнали да хвърлят железни легла, бюра и колкото е възможно повече чершафи от прозорците на четвъртия етаж, без съмнение опитвайки да спасят по ценните си принадлежности. Металната котия с колекцията на сестрите от автоматични писалки също била хвърлена в двора. Придопира с замръзналата земя. Котията се разцепила и емастилените пълнители полетели като гранати. Те се разбили при удара и експлодирали с огромни цветни. Пръски по земята червени, черни и сини рани, които се просмуквали в снега. Скоро дворът бил затрупан с остатъците от осукани креватни пружини, прогизнали дюшеци и почупени бюрави. Повредени от дима книги. Само след минути огънят се разпрострял през главното крило на манастира, минал като вихър през шивалнята, поглъщайки по вечерен емуселин и бял памук, а после през стаята за ръкоделие, овъглявайки сканатите плетива и английска дантела, които се стрите пазели, за да продадат на Великденския базар, и през килерите с жълти и бели нарциси и рози от многоцветна хартия. Перълнята едно необятно място за тежък труд. Обитавано от сушилни с индустриални размери и юти с дървени въглища, било абсолютно изпепелено. Експлодирали буркани с белина, които разпалвали огъня и изпускали отровен дим към пониските етажи. Само за миг пламъците изчезнали 50 току-що изпрани шевиотени одежди. Докато пламъците догорят и бавно преминат в облак пушек в късния. 18. Следовет, света роза, се превърнала в купчина увъглено дървови. Със къщ некиен покрив. Накрая Еванжелин стигна до трите кутии за 1944 година. Съзнавайки, че новината за пожара трябва да се е разпростряла в месеците някъде в средата на 1944 година, тя ги извади, нареди ги една върху друга и ги изнесе от архивите, бутвайки с хълбок вратата, за да се затвори. С изправен гръб, сякаш крепеше ябълка на главата си, тя закрачи обратно към студения, неприветлив кабинет, за да прегледа. Съдържанието на котиите. Според подробна статия, изрязана от вестника на Покипси, започнал някъде на четвъртия етаж на манастира и се разпрострял по цялата сграда. На разтърна черно-бяла снимка се виждаше скелетът на манастира с увъглени гради. Заглавието гласеше «Манастирът в Милтън опустошен от пожар на сутринта». Еванжелин прочете статията и научи, че шест жени, включително майка и ночента, и гоменката, която може би беше водила и кореспонденция с госпожа Абигейл Рокфелер, умрели от задушаване. Младата монахиня пое дъх, смръзена от образа на любимия и кратко, обхванат в пламъци дом. Зачуди се какво се е случило. Непосредствено след пожара и отвори друга котия, като прелисти куп прозрачни пликове с изрезки. До 15 февруари сестрите преместили се. В мазето на манастира спели на походни легла и се капели и готвели в кухнята, за да могат да помагат при ремонта на спалните помещения. Продължили редовно да се молят в параклиса, който останал невредим от пожара, изпълнявайки по график молитвите, сякаш нищо не се било случило. Преглеждайки набързо статията, Еванжелин. Изведнъж спря поглед на един ред в долната част на страницата, пасаж, описващ подробности за работата по възстановяването. За свое. Очутване, че прочете следното, въпреки че манастирът бе разрушен почти напълно, беше съобщено, че щедро дарение от фамилията Рокфелер ще позволи на францисканските сестри на непрестанното преклонение да възстановят напълно манастира Света Роза и църквата Дава Мария на ангелите. Еванжелин върна статиите в кутиите, нареди ги една върху друга и ги отнесе обратно на мястото им в архивите в самия крайна. Стаята до стената, тя откри котия с надпис Разни 1940-1945. В 9 на 10. В случай, че майка иночента бе имала контакт с лице, популярно колкото Абигел е Рокфелер, писмата трябваше да са именно сред тези документи. Еванжелин положи котията върху студения линолеум и клекна до нея. Откри най-различни сведения от манастира, бележки за платове, сапун и свещи, програма за чествания на коледа в Света Роза, през 1941 година, няколко писма между майка и ночента й. Главата на епархията по повод пристигането на нови момичета. Разочарова се, че не откри нищо повече. Възможно беше, размисли Еванжелин, докато връщаше документите в съответните кутии, личните архиви на иночента да са били заведени другаде. Може би щеше да ги намери в редица котии, особено обещаващи и кратко се сториха, кореспонденция на мисията или чужди дарения. Тък му се готвеше да отвори друга котия, когато зърна избелял плик, пъхнат под копчинка бележки за църковни доставки. Извади го и видя, че е адресиран до майка и ночента. Адресът на изпращача беше изписан с калиграфска изисканост госпожа А. Рокфелер, 54-та улица, Запад 100, Г Нью Йорк, щат Нью Йорк. Евангелин усети как в главата и кратко нахлува кръв. Това доказваше, че господин Върлен е прав. Фактически, наистина съществуваше връзка между майка Иночента и госпожа Рокфелер. Тя огледа внимателно плика и го изтопа лекичко. За разлика от другите, в него имаше писмо. В ръцете й кратко изпадна тънък лист. 14 декември 1943 г. най майко Иночента, изпращам добри новини за интересите ни към планината Родопи, където нашите старания несъмнено имат успех. Вашите напътствия помогнаха изключително много за провеждането на експедицията и смея да твърдя, че полезен се оказа и моят принос. Селестин Клушет ще дойде в Нью-Йорк в началото на февруари. Скоро ще получите още новини. До тогава оставам искрено ваша, а, о, Рокфелер. Еванжелин се взираше в писмото, което държеше. Не проумяваше нищо. Защо жена като Абигейл Рокфелер ще пише на... 20. Майка иночента. Какво означава? интересите ни към планината Родопи. И защо фамилията Рокфелер е платила за реставрирането на Света Роза след пожара? Нямаше никакъв смисъл. Доколкото Еванжелин знаеше, Рокфелерови не бяха католици и нямаха връзка с епархията. За разлика от другите богати фамилии от Златната епоха, то си и кратко хрумна за семейство Вандербилд, те не притежаваха значителен брой имоти в околността. И все пък сигурно имаше някакво обяснение за подобно щедро дарение. Евангелинска на писмото на госпожа Рокфелер и го пъхна в джоба си. Излезе от архивите, влезе в библиотеката и мигновено усети разликата в температурата, огънят прекалено беше затоплил помещението. Извади от копчинката за изпращане писмото, което бе написала до господин Верлен, и го занесе до камината. Когато пламъците близнаха кречета на плика, поглъщайки тънката черна следа в специалната розова хартия, в главата на Евангелин се появи образът Обявената за мъченица Роза от Витърбо, видение, представляващо крехка девойка, устояваща на бушуващия огън, Ива. Мик изчезна, сякаш отнесен от завихрил седим. Експресна линия на 8 авеню, станция Колумбас Съркъл, Нью Йорк. Автоматичните врати се отвориха плавно и във влака лъхна ледено студен въздух. Верлин вдигна ципа на пълтото си и слезе на платформата, където го посрещна зал под коледна музика, Реге версия на Джингл Белс, изпълнявана от двама мъже с ръста Познатата мелодия се смеси с топлината и движението на стотиците тела по тесния перон. Следвайки тълпата по широките, мръсни стъпала, Берлен се отправи към покрития сняг свят горе, а очилата му с позлатените лени рамки се замъглиха от студа. Попаднал в прегръдката на ледения зимен следобед, той изправи гръб полуслеп мъж, който си проправя опипом път сред огнетителния мраз на града. Щом стъклата на очилата му се проясниха, Верлен видя, че празничният пазарен сезон беше в разгара си. Бяха окичили изхода на метрото симел и един почти безгрижен дядо коледа от армията. На спасението размахваше месингов звънец, а до него се мъдреше червена емайлира на кофа за дарения. Коледните светлини си. 21. Отмъщаваха в червено и зелено на уличните лампи докато тълпите нью йоркчани минаваха забързани край него, стопли шалове и тежки пълта срещу ледения вятър, Верлен провери датата на ръчния си часовник. За своя огромно очудване видя, че до коледа остават само два дни. Всяка година орди от туристи нахлуваха в града по коледа и всяка година Верлен се кълнеше да стои далеч от центъра през целия декември, скрит в уята на възглавниците в студиото си в Гринич Вилич. Кой знае как години наред бе преминавал през коледните тържества в Манхатън, без фактически да участва в тях. Родителите му, които живееха в Средния Запад, му изпращаха всеки път колет с подаръци, който той обикновено отваряше, докато разговаряше с майка си по телефона, с което коледната веселба за него приключваше. На коледа той излизаше за по едно питие с приятели и после, достатъчно замаян от изпитото Мартини, гледаше някой екшън. Станало беше традиция, която с нетърпение очакваше, особено тази. Година. Толкова беше работил през последните месеци, че приветстваше мисълта за почивка. Верлин си проправи път през тълпата. Кишата полепваше по износените му маркови обувки, докато вървеше по посипания със сол тротуар. Представа нямаше защо клиентът му беше настоял да се срещнат в Централ парк, а не в някой топъл, тих ресторант. Ако проектът не беше толкова важен, наистина, ако не беше единственият му източник за реални доходи за момента, би настоял да изпрати работата си по почтата и да приключи с това. Но папката с проучвания бе отнела месеци подготовка и се налагаше да обясни по подходящ начин това, което бе открил. Пък и Парсивал Григори бе наредил на Верлен да спазва указанията в писмото. И на луната да бе поискал Григори да се срещнат, Верлен щеше да намери начин да отиде и там. Изчака трафика да се успокои. В центъра на Калъмба Съркъл пред него се издигаше статуя, импозантната фигура на Христофор Колумб, изправен на мраморен пиедестал, взрян в мъгливата далечина. Награда за обиколен от кривите оголени дървета на Сентрал парк. Верлен си помисли колко грозна и претенциозна е скулптурната фигура, натруфена и не на място. Когато мина покрай нея, той забеляза каменен ангел, издълбан в основата на пиедестала. стъла. 22. Мраморен глобус на света между пръстите му. Ангелът изглеждаше тъй жив, сякаш всеки миг щеше да се изкубне от монумента, да се вдигне над гъмжилото от таксита и да се възвиси в опушеното небе. Над парка. Пред него Сентрал парк представляваше плетеница от голи дървеса и заснежени лей. Върлен забърза покрай продавач на хотдог, който топлеше ръце на бликащата пара, покрай бабачки, които бутаха детски колички, покрай павилион за списания. Скамейките в края на парка бяха празни. Никой нормален човек не би излязал на разходка в подобен студен следобед. Върлен отново погледна часовника си. Беше закъснял нещо, за което при нормални обстоятелства не би се притеснявал често. Пристигаше 50 минути след срещата, дължеше го на артистичния си темперамент. Днес обаче часът имаше значение. Клиентът му сигурно броеше минутите, ако не и секундите. Оправи вратовръзката си, Ерко Син Хермес от 60-те с повтаряща се шарка на жълти лилии, която бе купил на електронна разпродажба. Когато бе несигурен за някоя ситуация, или усещаше, че може да му бъде неловко, избираше като че ли най-налепите дрехи от гардероба си. Беше несъзнателна реакция, нещо като саботаж към самия себе си, което забелязваше едва след като бе станало твърде късно. Първите срещи с жени и интервюта за работа минаваха особено лошо. Появяваше се така, сякаш току-що бе излязал от някой цирк, всеки елемент в облеклото му беше неправилно подбран и прекалено ярък за съответната ситуация. Очевидно тази среща го беше изнервила малко, освен е марковата връзка, беше облекал червена риза на тънки раята, догоре, бяло кадифено спортно яке, джинси и любимите си. Чорапи с нопи, подарък от бивша приятелка. Надминал беше себе. Си, наистина. Като се загърна по плътно, доволен да се свие в меката, неутрално сива вълна на Верлен пое дълбоко студения въздух. Стисна здраво папката, сякаш вятърът можеше да я изтръгна от пръстите му и закрачи още понавътре през виелицата от снежинки в Централ парк. Югозападният проход на Сентрал парк. 23. Нью Йорк. Далеч от наплива на коледните купувачи, скрита в ниша от ледено спокойствие, една призрачна фигура чакаше на пейка в парка. Висок, бледен и крехък като костен порцелан, пърсивал Григори едва. Ли можеше да се възприеме като нещо различно от снежния вихър? Извади от джоба на пълтото си бяла куприна на кърпа, за да се справи с силния пристъп на кашлица. Картината пред очите му потрепваше и се размазваше с всеки нов спазъм, а след това, в миг на отихване, възвръщаше фокуса си. По копринената му кърпа останаха капки ярка синя кръв, живи като парченца сапфир в снега. Нямаше как да го отрича вече. През последните месеци положението му ставаше все по-сериозно. Захвърли изцепаната с кръв копринена кърпа на алеята и кожата му настръхна. Толкова му беше неприятно, че усещаше и най-древното движение като миг на изтезение. Пърсивал погледна часовника си, патек Филип от масивно злато. Беше разговарял с Верлен наскоро, вчера след обед, за да дооточнят да срещата и беше изяснил кога, точно в 12 по обяд. Вече беше 12 и 5. Раздразнен, Парсивал се облегна на студената пейка, почуквайки с бастона си по замръзналата алея. Не. Обичаше да чака, камо ли мъж, на когото плащаше толкова добре. Телефонният им разговор от предния ден беше формален, функционален, без фамилиарности. Пърсивал не обичаше да обсъжда бизнес въпроси по телефона, никога не вярваше особено на подобни разговори и все пак едвам се въздържа да не попита за подробности относно разкритията на Върлен. През годините той и семейството му бяха събрали значителна информация за десетки манастири и абътства из целия континент и въпреки това Върлен твърдеше, че е попаднал на нещо интересно наблизо, край река Хъдсън. При първата им среща Пърсивал реши, че Верлен току-що е завършил бизнес университет, кариерист с първи стъпки в пазара на изкуството. Върлен имаше доста непокорна кадрава черна коса, самобичуващо се поведение и налеп костюм. Той порази парсивал. Като артистичен, каквито са мъжете в тази своя възраст, всичко в облеклото и маниерите му беше прекалено младежко и модно, сякаш още не си беше намерил мястото в света. Определено не беше от ония, за които парсивал обикновено установяваше, че работят за неговата фамилия. По-късно научи, че освен специалист по история на 24 Изкуството, Верлен е художник и преподавател в университет, организира търгове и предлага консултации. Верлен очевидно се смяташе за нещо като Бухем, с Бухемската липса на точност. Независимо от това, младият мъж бе показал, че го бива в работата. Най-накрая парсивал го зърна да влиза забързано в парка. Когато стигна до пейката, Верлен подаде ръка. Господин Григори, каза той, останал без дъх. Извинете. Че закъснях. Пърсивал пое хладно ръката на Верлен. Според моя изключително надежден часовник, закъсняхте с 7 минути. Ако възнамерявате да продължите работата за нас, в бъдеще ще трябва да идвате на време. Срещна погледа на Верлен, но младият мъж не прояви ни най-малко неудобство. Пърсивал кимна към парка. Да повървим? Защо не? Погледна басто на Верлен и добави, или ако предпочитате, да поседнем тук. Ще ви бъде по-удобно. Пърсивал стана и тръгна по заснежената алея на Сентрал парк, а металното връхче на бастуна му леко потрупваше по леда. Неотдавна той беше красив и силен като върлен и не би забелязал вятъра, леда и студения ден. Спомни си как веднъж, при една зимна разходка в Лондон през мразовитата 1814 година, когато темза се бе заледила, а ветровете бяха арктически, той се разхожда с километри и му беше така топло, сякаш си беше у дома. Тогава беше различен в разцвета на силата и красотата си. Сега от мразовития въздух тялото го болеше а болката в ставите го принуждаваше да върви напред въпреки. Спъсмите на краката. Имате нещо за мен, каза накрая Пърсивал, без да вдига. Поглед. Според обещаното, отговори Верлен, извади плики спот. Мишницата си и го подаде сапломб, черните кадри паднаха върху очите му. Свещените пергаменти. Пърсивал спря, несигурен как да реагира на хумора на Верлен и претегли плика върху дланта си, беше голям и тежък като чиния за вечеря. Силно се надявам, че предлагате нещо, което ще ме впечатли. Мисля, че ще останете много доволен. Сведението започва с историята на Ордена, който ви описах по телефона. Включва кратки. 25. Профили на обитателите, философията на Францисканския Орден, записки по безценната колекция от книги и образи в библиотеката на Францисканските сестри на непрестанното преклонение и резюме за работата на мисията в чужбина. Описал съм източниците и съм направил фотокопия на оригиналните документи. Пърсивал отвори плика и прелисти страниците, поглеждайки. Разсеяно документите. Всичко това е доста обичайна информация, каза той разочаровано. Изобщо не виждам какво може да е привлекло. Вниманието ви към онова място. И точно тогава нещо привлече вниманието му. Извади от плика връзка с документи и ги разлисти, а вятърът развя краищата им, докато той разгъваше поредица скици на манастира, чертежина, Етажите, кръглите кули, тесният коридор между манастира и параклиса, широкият входен коридор. Архитектурните чертежи отвърна Верлен. Какво точно от чертежите? Попита Пърсивал, прехапвайки устна, докато развистваше страниците. На първата беше отпечатана дата, 28 декември 1809 година. Верлен каза, доколкото разбирам, това са оригиналните проекти на Света Роза, подпечатани и одобрени от игуменката основателка на. Манастира. На всички сгради ли, Попита Парсивал и заразглежда по-отблизо чертежите. Заедно с вътрешните, отвърна Върлен. И къде ги намерихте? Изрових ги от архивите на един окръжен съд на Север. Никой нямаше представа как са попаднали там и вероятно никога няма да забележат липсата им. След известно проучване установих, че проектите са били пренесени в административната сграда през 1944. Година след пожар в манастира. Пърсивал сведе поглед към Върлен с едва доловимо предизвикателство. Това все пак не са обичайни чертежи. Погледнете тук. Иверлен на Сочи парсивал към неясна скица на осмогълна постройка, отгоре с надпис «Молитвен параклис». Това е особено вълнуващо. 26. Нарисувано е от човек с набито око за мащаб и дълбочина. Постройката е така точно начертана, толкова подробно, че въобще не прилича на останалите чертежи. Отначало помислих, че не е от този пакет, прекалено различна е по стил, но е подпечатана и датирана като останалите. Пърсивал се взря в рисунката. Параклисът на непрестанното преклонение изглеждаше начертан особено старателно, но ултара и входа бе обърнато специално внимание. В чертежа на параклиса имаше включени серия пръстени, концентрични кръгове, всеки от които се излъчваше от попредния. В центъра на сферите, също като яйце в гнезда от картон, имаше златен печат. Прелисти няколко страници на чертежите и откри, че печатът е положен върху всеки лист. Кажете, каза Пърсивал и постави пръст върху печата. Какво, според вас, е значението на този печат? И мен ме заинтригува, отвърна Верлен и извади един плик от вътрешния джоб на якето си. За това направих малко проучване. Това е репродукция на монета с тракийски происход от 5 век преди Христа. Оригиналът е открит в началото на 20 век при финансирани от японците археологически разкопки в днешна източна България, която на времето е била центърът на Тракия, нещо като културно средище в Европа от 5 век. Оригиналната монета е в Япония, така че аз разполагам само с тази репродукция. Верлен отвори плика и подаде на Парсивал увеличено фотокопия на монетата. Печатът е бил поставен върху архитектурните чертежи. Повече от 100 години преди да е открита монетата, което прави този печат, и самите чертежи, доста невероятни. От проучването, което направих, изглежда, че този образ е уникален сред тракийските монети. Докато на повечето монети от периода са изписани глави на митологични фигури като Хермес, Диониси и Посейдон, на тази монета е изобразен инструмент, лирата на Офей. В музея, метрополитън, има доста тракийски монети. Отидох да ги видя с очите си. Те са в залите на древна Гърция и Рим, ако това ви интересува. За съжаление нямаше изложено нищо, подобно на тази монета. Тя е единствената порода си. 27. Пърсивъл Григори се облегна на влажната от поддръжка от слонова кост на бастуна и се опита да сдържи раздразнението си. От небето се сипеше сняг, едри мокри парцали, които се вихреха около клоните на дърветата и падаха на алеята. Очевидно Верлен не разбираше до каква степен тези чертежи, а също и печатът – не. Съответстват на плановете му. Много добре, господин Верлен, каза Григори, като изправи, доколкото може гръб и фиксира Верлен със строг поглед. С. Сигурност имате още нещо за мен още. Попитал задачен Верлен. Чертежите, които сте донесли, са интересни обекти, каза Парсивал и ги върна на Верлен с обезкоръжителен апломб, но те са второстепенни за работата ни в момента. Ако сте се здобили с информация, свързана с Абигейл Рокфелер относно този манастир, очаквам, че сте потърсили достъп. Имате ли напредък с това? Так му вчера изпратих му до манастира, каза Верлен. Чакам отговор. Чакате. Каза Парсивал и гласът му стана раздразнителен. Нужно ми е разрешение, за да вляза в архивите, отговори Верлен. Младият мъж показа леко колебание, намек за изчервяване, едва долови му смущение в поведението, но Пърсивал се хвана за несигурността му с гневно подозрение. Никакво чакане. Или ще намерите информацията, която е от интерес за семейството ми, информация, за която ви беше дадено. Предостатъчно време и ресурси, или не е търсете. Нищо не мога да направя, без да вляза в манастира. И колко време ще ви трябва, за да получите достъп? Няма да е лесно. Ще имам нужда от официално позволение, за да мина през главния вход. Ако ми разрешат да продължа, ще минат седмици, преди да намеря нещо смислено. Възнамерявам след нова година да замина на север. Това е продължителен процес. Григори иска на картите и ги върна на Верлен с треперещи ръце. Като овладя раздразнението си, той извади от вътрешния на палтото си плик с пари. Какво е това, Попита Верлен и погледна в плика, очевидно удивена от вида на пачка нови 100-доларови банкноти. 28. Пърсивал положи ръка на рамото му, усещайки човешка. Топлина, която намираше за чужда и примамлива. Малък стимул, каза Пърсивал и поведе Верлен по алеята към Калъмба Съркъл. Но според мен имате време да го направите преди полунощ. Тази премия ще компенсира неудобството. А щом получите възможност да приключите с работата си и ми донесете доказателство за връзката на Абигейл Рокфелер с манастира. Ще продължим нашия разговор. Манастир в Света Роза, Милтън, щата Нью Йорк Еванджелин отиде до далечния край на четвъртия етаж, след. Стаята с телевизора, до разхлопа на желязна врата, от която се излизаше на няколко плесеня стъпала. Помисли си за изгнилото дърво, за това се изкачи предпазливо по стълбите, следвайки релефана. Влад каменна стена, докато не стигна тясна, кръгла кула, високо над манастирските земи. Кулата беше единственото място от първоначалната постройка, останало в горните етажи. Излизаше от самия молитвен параклис, издигаше се по спирално стълбище по край. Втория и третия етаж и се отваряше към четвъртия, откъдето от спалните си помещения сестрите отиваха направо в параклиса. Въпреки, че кулата беше предназначена да осигурява на сестрите пряк път към средношните им молитви, тя отдавна беше изоставена заради главното стълбище, което беше и топло, и осветено. Макар пожарът от 1944 г. да не бе стигнал до кулата, Еванжелин усещаше просмукалия се в градите дим, сякаш помещението беше вдъхнало лепкавия катран от огнените пари и беше спряло да диша. Електричество така и не беше прокарано и единствената светлина идваше от редицата амбразурни прозорци с тежко, ръчно изработено уловно стъкло, които обикаляха източната заобленост на кулата. Дори. И сега, в средата на деня, помещението тънеше в леден мрак, докато неуморният северен вятър трупаше по стъклата. Еванжелин притисна ръце до замръзналото стъкло на прозореца. В далечината редуващите се възвишения бяха осветени от анемичното зимно слънце, дори най-слънчевите дни на декември придаваха унилост на пейзажа, сякаш светлината падаше през зле. 29. Фокусирани лещи. През летните месеци всеки следобед по дърветата се струпваше изобилна светлина и листата придобиваха такъв. Многоцветен оттенък, какъвто зимното слънце, независимо колко яко, никога не можеше да постигне. Преди месец или малко повече от месец листата бяха обагрени в бляскава охра, червено, оранжево, жълто, някаква плетеница от цветове, която се отразяваше в кафявото. Огледало на речната вода. Еванжелин си представеше как пристигащите за деня пътници от Ню Йорк взели влак от към. Източната страна на Хътсън се взираха в прекрасните листа по пътя си към беритбата на ябълки и тикви. Сега дърветата бяха оголели, а възвишенията покрити с сняг. Евангелин рядко търсеше убежище в кулата, най-много веднъж или два пъти в годината, когато мислите и кратко я теглеха далеч от сестринската общност към това тихо място за размишления. Не беше кой знае колко обичайно за някоя от сестрите да се осамоти далеч от групата, за да размишлява, и дни наред след това Евангелин често изпитваше огризения за постъпката си. И все пак тя не можеше до край да се откаже от кулата. При всяко нейно посещение там тя забелязваше как спокойствието обзема ума и кратко, как мислите и кратко се проясняват и избистрят, докато изкачваше стълбите нагоре. И как? Стават? То ще поясни, когато надзърта отгоре отвъд земите на манастира. Застанала до прозореца, Еванжелин си спомни съня, с който се беше събудила сутринта. Не можеше точно да се сети за подробностите, само това, че се бе присънила майка и кратко, говореше и кратко меко на език, който Еванжелин не можеше да разбере. Болката, която усети, когато се опита отново да чуе гласа на майка си, остана с нея цялата сутрин, но младата жена все пак не искаше да отхвърля тези мисли. Беше нещо съвсем естествено. Днес, 23 декември, беше рожденият ден на майка и кратко Анджела. Еванжелия си спомняше само фрагменти от образа на майка си, дългата руса коса на Анджела, гласът и кратко, бързият, мелодичен френски, докато говори по телефона и си взима цигарата от стъкления пепелник, изпълненият с мрежата на дима въздух, който се разтопява пред очите на Еванжелин. Припомнише си невероятно високата сянка на майка и кратко, някакъв прозирен мрак, раздвижен по стената на. Апартамента им в 4 на 10-я район на Париж. 30. В деня, когато майка и кратко беше починала, бащата на Еванжелин е взел от училище с червения им ситроен беше сам, без майка и кратко, и това само по себе си се стори на момичето необичайно. Родителите и кратко работеха в една и съща област, призвание, което сега се струваше на Еванжелин изключително опасно, и рядко ходеха където и да било един без друг. Еванжелин тутък си забеляза, че баща и кратко е плакал, очите му бяха подпухнали, а кожата на лицето му бе пепелява. След като тя се качи в колата отзад, оправи пълтото си и сложи учебниците на скута си, баща и кратко каза, че майка и кратко вече няма да бъде с тях. Заминали. Попита Еванжелин и усети как е обзема отчаяно безпокойство, сякаш се опитваше да разбере смисъла на думите му. Къде е отишла? Баща и кратко поклати глава, като че ли отговорът бе неразбираем. Каза, отнеха я от нас. По-късно, когато Еванжелин научи всичко, че Анджела е била отвлечена и убита, тя не можа до край да проумее защо баща и кратко бе. Избрал точно тези думи. Майка и кратко не просто им беше отнета. Майка и кратко. Беше. Убита и от светата и безвъзвратно, както светлината напуска небето, когато слънцето потъне зад хоризонта. Като малка Еванжелин не беше имала възможност да осъзнае колко млада е била майка и кратко, когато загина. С времето обаче тя започна да се измерва своята възраст спрямо живота на Анджела, разглеждайки всяка година като някакво скъпоценно завръщане. Но 18 майка и кратко се беше запознала с баща и кратко. На 18 Еванжелин положи клетва като францисканска сестра на непрестанното преклонение. На 23, възрастта, на която Еванжелин беше сега, майка и кратко се бе омъжила за баща и кратко. На 39 майка и кратко беше убита. Сравнявайки лините на живота, Еванжелин впиташе своето битие в битието на майка си, сякаш беше глициния, увиваща се около подпорите си. Колкото и да се бе опитвала да убеди себе си, че и без майка си живее добре и че баща и кратко полага всички усилия да се справи, знаеше, че всеки миг, всеки ден отсъствието на Анджела свива сърцето и кратко. Еванжелин беше родена в Париж. Баща и кратко, майка и кратко и тя живееха. В апартамент на първия етаж в Монпарнас. Стаите в апартамента се бяха запечатали тъй живо в памета и кратко, че тя имаше усещането това да е било вчера. Апартаментът бе просторен, от всяка стая се. 31. Преминаваше в следващата, с високи гипсови тавани и огромни прозорци, които изпълваха пространството с неравномерна зърниста сива светлина банята беше несъразмерно голяма, най-малкото колкото общата умивалня в света Роза. Еванжелин помнеше дрехите на майка си, окачени по стената на банята, лека пролетна. Рокли и вързан на закачалката лъскав червен копринен шал, както и чифт тлъчени сандали, оставени под тях, подредени така, сякаш ги носи невидима жена. По средата на банята сякаш клечеше фаянсова вана. Масивна и тежка като живо същество, с капки вода по стените, подвила ногтести крака. Еванжелин пазеше и друг спомен, пускаше го отново и отново в мислите си като филмова лента, една разходка с Анджела в годината преди смъртта и кратко, хванати за ръка, те вървяха по тротуарите и паважа толкова бързо, че Еванжелин трябваше да подтичва, за да настига майка си. Беше пролет или така и кратко се струваше заради изобилието от. Цвет. Тя в съндъчетата по прозорците на жилищните сгради. Онзи следобед Анджела беше развълнувана. Хванала здраво Еванжелин за ръка, тя я поведе през двора на университета, поне Еванджелин мислеше, че това е университет заради големия каменен вход и множеството на двора. Сградата изглеждаше изключително стара, но всичко в Париж изглеждаше древно в сравнение с Америка, особено в латинския квартал. В едно беше сигурно обаче, Анджела търсеше някого сред многото хора. Тя влачеше Еванджелин през тълпата, стискаше ръката и кратко до изтръпване, като по този начин е подсещаше да побърза. Накрая някаква жена на средна възраст ги поздрави, пристъпи поблизо и целуна майка и кратко по двете страни. Жената беше чернокоса и прекрасните, изваени черти на майка и кратко леко се отпуснаха. Еванжелин разпозна баба си Габриела, но знаеше, че не е кратко позволено да говори с нея. Анджела и Габриела бяха скарани, както често ставаше, и Еванжелин знаеше, че не трябва да се. Намесва. Години по-късно, когато и тя, и баба и кратко живееха вече в. В Съединените щати, Еванжелин започна да научава повече неща за Габриела. Едва тогава осъзна поясно различията помежду им. Макар да бяха минали толкова години, Еванжелин все още се. Притесняваше, че това, което пределно ясно си спомня от разходката с майка и кратко, е удивлява като силно ексцентрично и светско, лъскавата кожа на високите до коляното кафяви бутуши на майка и кратко, с напъхани. 32. В тях избелели джинси. Кой знае защо, Еванжелин можеше да си спомни всичко за тези бутуши, конусовидният ток, ципа от глезена. Док. Коляното, звукът от подметката върху камък или тухла, но за нищо на света не можеше да си спомни формата на майчината си ръка, извивката на раменете и кратко. През маранята на времето беше загубила самата същност на своята майка. Най-много обаче Еванжелин се измъчваше, че не може да си припомни лицето на майка си. От снимките знаеше, че Анджела е била висока и слаба, косата и кратко често скрита от шапка, така че Еванжелине не свързваше с момчешкия вид на френските актриси от 60-те. Но на всяка снимка лицето на Анджела изглеждаше тъй различно, че Еванжелин се затрудняваше да създаде един цялостен образ. В профил носът и кратко изглеждаше остър, а устните – тънки. В полупрофил с и кратко бяха плътни и високи, почти азиатски. Когато гледаше право във фотоапарата, големите и кратко сиви очи доминираха над всичко останало. На Евангелин и кратко се струваше, че структурата на майчиното и кратко лице се мени според светлината и мястото на фотоапарата и не оставя нищо солидно след себе си. Бащата на Евангелин не желаеше да разговаря за Анджела след. Смъртта и е кратко. Ако Евангелин попиташе нещо за нея, той често само извръщаше глава, все едно не чуваше какво казва. Друг път, отвореше ли бутилка вино към вечерята, той можеше и да сподели нещо любопитно за нея, как Анджела прекарвала цяла нощ в лабораторията си и се прибирала вкъщи по изгрев слънце, как толкова се задълбочавала в работата си, че ако изпуснала книга или документи, не ги вдигала, как искала да живее край океана, далеч от Париж, за щастието, с което е дарило раждането на Еванжелин. През всичките години, когато живееха заедно, той беше прекратявал всеки посъществен разговор за Анджела. И все пак, когато Еванджелин питаше за майка си, Нещо в поведението му се разтваряше, като че ли да приветства някакъв дух, който му носеше в еднаква степен и мъка, и отеха. Мръзайки и обичайки миналото, сякаш макар да приемаше духа на Анджела, баща и кратко съм се убеждаваше, че такъв дух изобщо не съществува. Еванжелин беше сигурна, че никога не бе престанал да я обича. Той не се ожени повторно и имаше малко приятели в Съединените щати. Години наред се обаждаше всяка седмица в Париж и говореше с часове на език, който Еванжелин смяташе за толкова. 33. Великолепен и музикален, че сядаше в кухнята и просто слушаше гласа му. Баща и кратко я доведе в света Роза, когато тя бе на 12 и я повери на жените, станали нейни наставнички, които я насърчаваха да вярва в техния свят дори тогава. Когато, ако беше честна пред себе си, вярата изглеждаше като скъпоценна, но недостижима субстанция, притежавана от мнозина, но отказана на нея. С времето Евангелино съзна, че баща и кратко цени повече подчинението пред вярата, обучението пред творчеството и въздържанието пред чувствата. С времето тя се беше предала на рутината и дълга. С времето беше загубила от поглед своята майка, баба, а и себе си. След като Евангелин беше прията за монахиня в Света Роза, баща и кратко често я посещаваше. Сядаше премръзнал на кошетката до нея в стаята за срещи и я наблюдаваше с огромен интерес, като че ли тя представлява експеримент, чийто резултат иска да разгледа. Баща и кратко се взираше напрегнато в лицето и кратко, сякаш тя беше телескоп, през който. Ако се вторъчеше, можеше да види чертите на любимата жена. Но. Всъщност Еванжелин изобщо не приличаше на майка си. В лице приличаше на баба си Габриела. Беше прилика, която баща и кратко предпочиташе да не признава. Умря преди три години, но докато беше жив, бе твърдо убеден, че единственото му дете приличана. Привидение. Евангелист стисна колието в ръка, докато острият връх на лирата не се заби дълбоко в кожата на дланта и кратко. Знаеше, че трябва да бърза. В библиотеката имаха нужда от нея и скоро сестрите щяха да се чудят къде е изчезнала. Затова остави мислите за родителите и кратко да потънат надълбоко и се съсредоточи върху предстоящата задача. Приведе се на пода и прокара пръсти по грубата тухля на зидария. На стената на кулата, докато усети, на третия ред от пода нагоре, едва долови му помръдване. Пъхна плоската страна на медалона в процепа и като разклати хлабавата тухла, извади я от стената. Отвътре Еванжелин измъкна продълговата стомане на котия. Самият акт на докосване до студения метал успокои мислите и кратко, сякаш твърдостта му противостоеше на нематериалните свойства на паметта. Еванжелин постави котията пред себе си и вдигна капака. Вътре имаше малък бележник, привързан с кожена каишка и закопчан с златен клипс във формата на ангел, с издължено и тънко тяло. 34. му бе от Син Сапфир, акрилата, след като ги притисна, отключиха клипса така, че бележникът се разтвори в скота и кратко, кожата беше ожулена и издръскана, а страниците готови да се откъснат. На първата страница беше отпечатана в златно думата ангелология. Прелиствайки бележника, погледът на Еванжелин попадна на ръчно нарисувани карти, написани с цветно мастило бележки, скици на ангели и музикални инструменти по страничните полета. В средата на бележника на една страница имаше нотирана мелодия. Много страници бяха пълни с исторически анализи и библейски цитати, а в последната четвърт на бележника се намираха огромен брой цифри и изчисления, които Евангелин не разбираше. Дневникът бе принадлежал на баба и кратко, а сега принадлежеше на Евангелин. Тя прокара ръка по кожената корица и кратко се прииска да проумее тайните. Вътре.